Хора, Коста, съм Nightwolf и днес, както виждате, ще играем Minecraft Pocket Edition, Nightwolf сервер, или сервер Nightwolf, не помня, но това е 8 епизод, хора, 8 епизод, така започваме, но само преди да започна, искам да ви кажа, че ще правя въпроси и отговори, защото вече имам 73 абонати и ако някой има някакъв въпрос, който ме пита, долу в коментарите. Това е първото, а второто, което искам да кажа, Второто, което искам да кажа е, че нали знаете за новия проекта там с Пепката 2, Getrek, който иска, също може да играе с нас. Това е Minecraft Pocket Edition, най-новата версия на Minecraft и който иска може да се запише, разбира се. Той ще влиза в сервера, ние ще казваме кога ще играем. Кога ще играем, кога ще снимаме, по-точно кога ще снимаме и който иска също да се запише за Getrek поредицата, да отида в коментарите и да запише запис. И ние после ще му кажем какво трябва да направи, за да играе, какви данни трябва да даде, за да го пишеме, за да му пратиме такова. Или не само, знаете ли какво да направите, хора? Значи, който иска да играе в поредицата на Minecraft Getrek, да запише само долу запис и ние ще качваме там 10-20 минути, 10-20 минути примерно и преди да започнем да стримваме или да снимаме и те да участват хората, които искат. Само че аз трябва да обясня това ще е някой друг клип, как да направят така, че да играят с нас, защото трябва да се регистрират в аз ще му взема и да се регистрират в Xbox. Но това не е толкова трудно. Така. Да, хора, тук има малко подобрения, но там беше пистата за кацане, защото има крила, но нещо няма крилата. Това е малко съм болен. И извинете, че няма толкова време клип, тук съм си направил на мостче. Извинете, че от толкова време няма клип. Добре, ето тук ще си направя някаква като ферма от дървета или нещо такова. Ще видим колко. Това ще ми е като някаква къща пак, примерно. Да. Скачам. Алелуя. Така. Какво да правим съм? Да отидем долу, да видим спауна. Дали има нещо като за нас. Даже аз правих някакви подобрения. Факел. Слус. Бегайте. А това не знам за какво съм го направил. Ще видим нещо, ще измислим за него. Ако имате някаква идея за това, не дайте идея. Пишете коментарите пак. Кога не се влиза тук? Така, добре сте за да спавна.
Няма нищо странно. Обаче само съм някаква идея. Защо се не си прецакал? Се отиде до фермата. Защото ми ферма нещо. Нищо. Така, дойдем. После засадим трава. И сега засадим трава направо. Так. Почему зомби? Добре, направо ще легна. После ще се напеят и точно на зомбите. Не знам. Айде. Ами, да идем да наберем малко трава. Факи. Добре, това да махна са. О, табелки. Табелите за 8 и кокалите. Има много кока. Така. Но сега имаме малко по-добра идея, което ще оправим тук, ще го кастрим. Така да го кажа. Така, махаме това. За да имаме място. Сега ще махнем месото, яйцата. Грева. Пръчките. И това. Слагаме си. Добре.
Така. Така. Добре. Така. И с тези не храстия такова, листа, така да го кажа. Така се казва горе-долу. Ще направим пътя към дървото. Съм сега как ще стане горе-долу. Обаче трябва да вземе другата трава, защото няма да ми свърши никаква работа. Добре хора, ще скопа целия сърната билка и от това шумно скапаница за зомбите. Тук му се чудих инче какво правя и ще направим подобрение. Само че не беше така. А беше така. Така. Това наистина е една от най-добрите идеи да направя стълбите от листа, защото много лесно се запали, но пък не съм толкова да си запаля. Така. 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 Добре. Така.
Мисля, че съм натисна това. Добре, тък ще събере тревата, която е паднала. Значи мача от тук се качвах. Абе. За всеки случай. Да го махна. Така. Този път. Така. Добре. Така. Сега ще видя какво ще падне. Тогава, сега ще направя някаква дървена основа. Ще взема отдолу дъски. И ще свършваме с епизода, защото много дълъг ще да. Не, че на мен пречи да е дълъг, но... Така. Само няма да по. Не го чупя, само си погубя времето. Акация. Акация. Така. Ще хапнем. Ще ме хапнем. Ладно. Надявам се акацията да стига за нещо. Тук обработената акация. Да, вие се усетихте. Така.
Така. Добре, нещо такова. Няма да е много голяма. Искам да е нещо малко, някакво красиво горе-долу, доколкото е възможно. Точно. Даже там мисля на повече. Така, добре хора, от тук ще приключваме. Надявам се видеоклипа ви е харесал. Разбрахте там за въпросите и отговорите за сървъра GetRect. И това от мен. Чао!